Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на TikTok. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и освен това, ако сте нов в канала, може да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И още две неща, които искам да ви кажа. В този момент съм нажил в Facebook страницата ми, където ще стримвам GTA 5. Ще играем онлайн, след което ще играем ролплей и така. Така че ако искате да гледате, линк към Facebook страницата ми долу в описанието. Другото нещо е, пожелавам успех на всички, които днес са на матура. Надявам се да се справите добре и разбира се да няма разочаровали се. Кой колкото учил, толкова да си изкара. А сега да започваме! Абе, тук от два дена нещо много ми тропа в багажника и не знам какво бе. Нещо му тропа. Паси майката. Чайте ви. А! Абе, аз съм го забравил да го сложа. А! Батата пак съм. Добре. Тук... Това и на моята класа откачало и наистина тропа понякога, ама този човек в багажника не знам какво правеше там. Ще скача! Ни дей бе, брат! Ще скача! Абе, ни дей бе! Ще скача! Айде! Е хубаво, направи поне задно салото. Майко! Добре, страхотно задно салото. Имай предвид, че аз правих автор на автора. В смисъл, аз правих 6-7 дена. Без да спя, без да ям, без въобще нищо да ме интересува. Аз си бях в някакъв мой свят. Вау! Това винаги съм си го мислил какво предстои и какви ще са случките, които ще разказвам на децата си. Със сигурност в историите от купоните обаче. Ще знам всичко, защото, знаете, аз не пия и винаги съм наблюдавал сира, така че имам толкова много за разказване, че направо няма ми стигне цяла година да ви разказвам. Но и другото е, че тези истории си остават само между мен и приятелите ми. Никой не трябва да ги знае. Да види майка ми как ще реагира, ако и каже, че си имам гадже. Вау! Но това не значи, че си голямата работа. Айде да видим. Мамо, трябва да ти кажа нещо. Не си била част. Това е абсурдно. Имам си гадже. Ще кажеш ми, че ти да спи на земята. Когато не ти повярват. Не имам гадже. Вау, окей. Доста готино реагира, обаче в такива ситуации обикновено, когато вече разберат, че е истина, си променят коренно отношението и изведнъж стават дявола и почват да... Как така? От кога? И нали да разпитват. Как да направя плочки за лятото? Повтарай след мен, спирам да пукам банички за закуска. Спирам да пукам банички за закуска. Ще ям овесени ядки или мюсли. Ще ям овесени ядки или мюсли. Цялото. Баничка, баничка, баничка. Ей, с баничка, баничка, няма да го направиш. Никой. Аниме Swordman. Сега ти. What? Майко мила. Това определено беше доста странно. В част по музика. Иване, я да ми кажеш кой е бах. Какво? Айде, Иванчо. И госпожа, това си ваша работа, аз пък откъде да знам кой е. Иване, айде стигни се, бе. Един е бах. Кой е той? Да не си бил ти, бе! Не мога да кажа кой е. Иванчо! Иване, кажи или ти пиша двойка. Айде! Чистача Марина, ма той каза, че вие никой не искате да знае. Ко ма карате тук? Айде! Разкриха ги! Това момчета ще се раздебе ли тази вечер от Майнкрафт, а? Майнкрафт, арчето. Дей, грипа! Ай, този беше с лява ръка. Лягай, лягай бързо, майка ти идва! Пак ще стане обаче. И сега е зад вратата. Аз ти провалена мотка. На мен не са ми се карали, че седя до късно. По-скоро са ми се карали за това, че седя и викам до късно. Може би една от най-запомнящите се случки беше един ден към 4 часа сутринта. Не знам какво играех, но говорих с приятели, бях с слушалки. Май бях тогава с тези големите. И не се чувах колко викам. Явно е било доста, щом дядо ми се събуди, влезе, разкрещя се. Аз от страх директно изключих компютъра от копчето и се хвърлих в леглото. Та-да, тогава доста се стреснах. И затова и от доста време така, може би сте забелязали, обичам да съм само с една слушалка. Защото обичам да говоря високо,
Обаче останалите около мен изобщо не го харесват. Два, три! Дай! Абе, на той дни, що не му свършва, бе? Успех да му свърши! Ти ме видил, брат! Какво прави този, бе? А, what the? Интересно. Това пък защо му е? Абе, този дали няма да се баца? Това не ми харесва. Това никак не ми харесва. Какво ще прави стои? Да то ти е баваш ли се? Чакай, по какво стрелна? Май беше по короната. Я да видя пак, че... Да! Добре! Вау! Сега го схванах. Григоре, знаеш ли каква е разликата между патката и шегите ти? Каква? Че на шегите ти никой не се смее. Е, Данче... Григоре, знаеш ли каква е? Бай, Григори, мале! Тук направо ти счупиха кръста, брат! Търся в Google. Някой по-готин от мен? Гледам, пише... No results. Знаех си, че съм единствен. Добре. Това е готино. Когато живееш с две момичета. Брей. Мартине, ще отидеш до магазина за едно кисело мляко. Домакиня. Да. Айде след малко. И двете ще му се молят. Мартине, ще донесеш нещо сладко от шкафа. Да, след малко. Оу. Оф, някъде да прибери прането. Мартине! Еми аз от половин час чакам със сладко. Мартин, какво стана със сладкото? Хайди бе, Мартине! Там спокойствие да усе. Не си е работа да живееш с две жени. Просто абсурд. Винаги ми е било странно как хората, които имат домашни любимци, се държат с тях сякаш са хора. В смисъл, говорят им, споделят им. Държат правя. С тях сякаш са им роднини. Много странно. Да. Викам, ти какво ще кажеш по въпроса, Алиша? Добре. Ама кучето иначе е толкова сладко, че да го гушнеш какво е пухкаво и да не го пуснеш. Приятел, пази се! Приятел, пази се! Даже набавен кадър. Ама ти си много тъпо, бе! Кефи ме се тъпа му. Не, убихме се. Леле. Бягай! Бягай! Майко! Какво ли се е случило се този клип? По-добре да не знам. Ами ние с теб кога не сме правили секс? Гледа, пак схващай къща от преди 5 години. За неща от преди 5 години, брат! Майко! Ето момичето не да питам и не знам. Не отиеш бе, брат. 3 часа през нощта. Ами аз само да вия дали загасих лампата в кухнята, бе. Дали? Добре. Донеси две кюфтета и на мене тога. Така, кюфтаци. Това го знам. Май не им се получава. Опа, момичето го отвори. No! Ай, чета, бе! Момчето не го бива обаче. Ама се сложи и очила да се пази. Baby, up, like it's up. Леле. Ready? What? Ей, Моника, знаеш ли колко е едно такси от тук до нас? 10 лева. А с тебе знаеш ли колко е? 10 лева. Смятай колко си ефтина. Мале, рект! Рект! И това нещо има само 600 лайка. Ай ще ударим и ние един. Искам да живея като в турски сериал. Баща ми да е президент на някоя голяма компания. Да нямам никакви грижи. Просто да намеря своя кемал и да страдам по него. Вау! Кемале, къде си? Когато имаш копче в къща и не знаеш
За какво е? Защото не прави нищо при теб. Аз имам такова! Даже две! В коридора! Съседите, мислейки си, че дявол идва за тях. Представяте ли си? Но не, наистина не ви лъжа, в коридора имам два ключа и такива, които като ги натискам нищо не става и нямам идея за какво са. По-скоро не са свързани към нищо, защото няма към какво, не знам. Това храна за зайк ли трябва да е? Леле, леле, леле! А, така. Разпилей го навсякъде, пък тогава го яш. Браво! Този ще го церат ли? Оле, по главата го дръннаха! Оле, още веднъж! Колко ли боли това? Гледай до край. Какъв цвят са очите ми? На пръв поглед са кафяви. Но светлината ги превръща в кефлибар. А около ириса с цвят на мед. Романтик! Но ако погледнеш към слънцето, стават почти зелени. Любимият ми цвят. И тази се размекна. Скъпи, какъв цвят са ми очите? Какво? Какъв цвят са ми очите? И кафе ли какви? Щастлик. Вау. Значи направо ми писна, няма вече да позволя такова нещо. С тия вейпове, какъв вие вейпе? Просто се съсипахте, сипахте се организмите, затова сега го да изхвърлям. Най-добри ми приятел, днес се тръжка, се прави на интересен, но аз после няма да позволя такова нещо. О, боже мой! Ужас! Boarding House, българската версия. Окей, аз вкъщи си стоя, вкъщи само си стоя. Вкъщи си стоя, вкъщи само си стоя. Само на мен не, не да, ми е скучно е бъв, да си стоя у нас. Аз колко ще умра. Вкъщи си стоя, вкъщи само си стоя. Вие какво правите, докато сте вкъщи? Вкъщи само си стоя. Защото аз винаги си намирам нещо. Преди да приключим, искам да ви кажа, че скоро ви готвя една страхотна изненада, свързана с TikTok. Така че може да ме последвате, за да разберете каква е тя. И разбира се, ако клипа ви е харесал, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!